моторът, аз ще направя 30 опори или към 20-30. Ох, аз не ги броя, хора! Аз съм чудовището от Локтес и ще направя 30 към 20-30. Така ми билото от отлета. Таки. Така е паре. Нали така? Пак сбърках. Трябва да пръна. Трябва малко така. Сега почваме. И едно. Това. Ма не съм готова за рицари. Waiting. Кога да гледам? Крепчето или праднят? Аз мисля, че е по-добре праднят. За какво да си чета? Клипчето. Това е по-тъпо от баба ми. Баба ти е много тъпа. Не обиждайте баба ти е много тъпа. Пичове, и така знаете ли, че баба ми прадна днес? Казах си, че е тъпа. Да си обиждат баба ми, аз ще пробиза. Този там, и този там. И този там, и този там. Обиждат баба ми, а по този тук не обижда въобще баба ми. Той е по средата е ужасен. Знаете ли, че този по средата може да прадне? Сериозно ли? Сериозно ли? Не. Сериозно ли? Не. Супер. Ако баба предне, ще гръмна. Ако мама предне, ще гръмна. Ако мама предне, ще гръмна. Сега ги гледам надава, не напред. Пак е стък. Ако някой предне, попитайте мен. Толкова ли е слаб? Пичове да знаете, аз праднах. Това беше нова телевизия с... Още не съм готова с праднята, бе, тапаци. Знаете ли, че ако някой човек пръдне, може да гръмне? Това е като мен. Соле!
може ли да предна? Сериозно ли? Хора, тези са глупаци. Знаете ли? Не? Тогава знаете. Чао хора, вие бяхте пълни пичове с нас.